Вижте в какво състояние остават. Счупени стъкла, прозорци, които не се затварят, запушени водосточни тръби и неработещ асансьор са само част от неразбориите, които строителна фирма е оставила след санирането на блока Алеи Възраждане 4 в Русе. Колко е разстоянието, колко е тук? Той е начал легнат. И не можете да го отваряте? Ами ето не може. Ето. Всичко, което са направили, просто е за ремонт. Неизвестен е изпълнителна, неизвестен е кой е възложителя, няма строителен контрол. След слагането, понеже едната тераса е накриво сложена, стъклото едното се щупи. Все още няма официална информация, кои ще са първите сгради за ремонт и саниране през 2018-та, чието собственици ще трябва частично да се включат в финансирането. Ако навсякъде санират по този начин... Предвиждаме от 2018 година санирането по национална програма да бъде частично финансирано от страна на собствениците, заяви заместник министър Николай Нанков. Финансовият ресурс от 1 милиард лева е почти изчерпан, в процес на саниране са 2000 сгради.